категорията за представяне и позиране. Флекс Карлово. 77 Валентин Петков, лидер 72 Билгин София. 78 Сотир Паришев, Масалар Пловдив. 79 Владислав Кожухаров, Атлант Бургас. 80 Валери Миронов, Юниверсал София. 81 Митко Бонев, Юниверсал София. И 83 Александър Вътев, Юниверсал София. Останалите ще ги помоля да се изтеглят в дъното на подиума, а вие застанете ето тук на тази линия. Релакс. Завъртане на дясно, в дясно, релакс.
76 и 77. Set.
град. Благодаря ви.
моля, заповядайте останалите състезатели отново на състезателната линия. Всички състезатели отново на състезателната линия. Категория мъже физи над 174 см. Аплодисменти за всички състезатели. Това беше състезанието в тази категория. Ще помоля състезателите да напуснат. Ще ги видим по-късно за награждаването. Шесто място за Иван Георгиев, лидер 72, Биоген София. Пето място за Павлин Александров, Масалар, Пловдив. Четвърто място. Михаил Начев, Лекс Кармов. Трето място. Бронзов медал и награда от Трефан за Николай Рашков, Тирекс, Велико Търново. Второ място, сребърен медал. Награда от Трефан за Митко Бонев, Universal София. Шампион в категория мен физик над 174 см в турнира Пловдив 2014. Валентин Петков, лидер 72, Биоген София. Thank you.
шампиона в категорията Валентин Петков. Благодарности на Карен Неделчев, който връчи добавките Акварем. Между другото, Карен Неделчев е личен тренер на Валентин Петков. Както знаете, Валентин Петков е абсолютен световен шампион в категориите Men's Physique за миналата година. Добре започва настоящият сезон, да му пожелаем отново да донесе всички златни купи медали в България от всички международни състезания. Валентин Петков, състезател на Лидер 72 кг София.